думички, които образуват изреченията и тяхното място в нашата реч. Днес ще си поговорим за различни видове звукове и тяхното място в думичките, които образуват. Така. Колко буквички е нашата азбука? Кажи, Попа. Нашата азбука са 30. Така. А кой е написал? Гого? Нашата азбука е написал братята Кирил и Витоди. Чудесно. Знаете ли как наричаме още българската азбука, Александра? Нашата азбука още наричаме кирилица. Чудесно. Колко са гласните звукове в българската азбука? Кажи, Маги. Те са 6 на брой. Така, можеш ли да кажеш кои са? Айде. А, О, У, Е, И, Ъ. Правилно ли? Да. Разбира се, точно правилно ви изказвам. Как се нарича? Кажи. Другите звукове се наричат съгласни. Чудесно. Защо тези 6 звука наричаме гласни, деца? Златинки? Защото те се изговарят лесно. Те се изговарят много лесно. А съгласните звукове се образуват. Какво искаш да кажеш, Дани? Съгласните звукове се изговарят трудно. Трудно се изговарят и те се образуват за зъбите с помощта на езика. Божидар ще ме кажеш всичко да. Азбуката вече уча и дори да свичам знам. Затова не ми е скучно вкъщи, щом остана сам. Вземам кришката и в стаята ми идва пак. Седем весели духета, огнен мен и млад юнак. Азбуката вече зная, мога книжки да чета. Най-голямата магия съм научила света. Защо ли не искаме деца да знаем да четем и да учим буквите? Що има трудно да учим буквите? Кажи. За да можем да се учим да четем, да пишем буквите. Така, сега обаче, за да покажем дали знаем много неща за звуковите, думичките и нещата, ще си изиграем няколко интересни игрички, от които първата е играй и мисли. Внимавайте се. Нещо искаш да ми кажеш? Така, показвам ви картинка, на която има, Гого да кажа, какво виждаш, Гого? Рак. На тази картинка само да нече. На тази картинка виждам рак. Рак. Кой е първият звук на думичката рак? Кажи. Първият звук е Р. Втория. Вторият Третия звук, да каже Иванина. К. Третия звук е точно. Рак. Има колко звука, Гого? Ракът има 3 звука. Чудесно. Сега обаче искам да смените само един звук първия, така, че да получим нова думичка. Само първия звук сменяме. Кажи, не, Мартин да каже. Смениш гора с път, и какво получаваш? Пак. Какво значи пак? Нещо, което се повтаря и още и още. Така, друг. Сменям думата с М. Така, и какво получаваме? И получаваме мак. Така, рак е едно животно, което живее във водата, а мак е едно горско цвете. Ето го. Вижте, само един звук сменяме и получаваме съвсем различни думички. Иска ли още някой друг да каже? Кажи, Дари. Сменям с П и става песен. Говорим за рак. Тя го смени с П и стана пак. Лак. Лак. Знаете ли всички какво е лак? Да. Лак за ногти. Майките го използват много. Лак
по шкафове и така нататък. Друг? Кажи? Сак. Сак пък е един предмет, който използваме, когато къде пътуваме някъде. Сак. Ето вижте колко, само един звук сменихме и колко различни думички получихме. Сега обаче ще ви кажа една друга думичка. Тя се казва роза. Помислете с колко звука първо е тази думичка. Роза. С колко звука е? Кажи, Ванеса. Роса е с 4 звука. Роса. Точно така. Знаете ли какво е роса? Кажи, Дани. Сутрешни капчици върху тревата. Точно колко хубаво го казах. Сутрешните капчици върху тревата се казва роса. Сега вашата задача обаче да смените една сричка. Колко срички има първо да видим роса? Роса. Колко срички има? Кажи ми, Леса. Тя има 2 стрички. 2 срички. Сега обаче едната сричка ще я сменим. И за да получим друга думичка. И аз си помислете. Роса. Кажи. Роза. Роза. Разбира се, роза. Розата е много хубаво красиво цвете. Росата са. Ето една сричка сменихме и получихме нова думичка. За друга сещате ли са? Кажете ли? Коса. Не. Само втората сменяме. Ро-са казахме. Ро-за. Рога. Рога. Къде сте виждали рога? На лентата. Да, на еленчетата, те на главичките се носят еленчета. Ето вижте, я да определим колко срички има думичката ро-га. Рога. Колко са сричките, да кажем, кажи, Еви. Има 2 стрички. 2 срички има. Знаете ли, че скоро научихме един друг начин да се определя броя на сричките. Искате ли да ви го кажа? Слага след така и умручето под брадата. Хайде да видим думичката мама. Колко срички има? Мама. Колко пъти се удари брадичката на юмручето? Кажи. 2 пъти. 2 пъти. Я да определим колело с колко срички е. Пак брадичката. Сложете брадичката под юмручето. Колко срички има колело? Кажи, не са? Колелото има 3 стрички. Сега искам да ви попитам, през кое годишно време птиците отлитат на юг? Кажи, да ви. Птиците отиват на юг по годишното време есен. Чудесно, през есента отиват. Сега чуйте каква сложна задача ще ви задам. Продължаваме с игра или с игра? Есен. Колко звука има думичката? Есен. Колко звука има? Кажи, Ляне. Есен има 2 звука. Звука. Есен. Кажи, Камеля. Думичката есен има 4 звука. Точно така. Сега нашата задача е пред, свали ръка, пред есен да сложим един звук така, че да се получи друга думичка. Есен. Песен. Песен. Чудесно. Лесен. Лесен. Друга? Кажи. Десен. Десен. Така, има ли още? Кажи. Десен. Десен. Ма разбира се и кесен. Бесен. Бесен. Ето, като пишете така се. Бесен. Да, Ма наистина, някога ако чуете много, наистина човек може да е бесен. Кажи. Десен. Тесен казахме ви. Дайте сега да определим сричките на думичката песен. С плясък. Колко срички има? Точно един път. Колко срички има песен? Песен има 2. 2 срички. Така. Айде сега да измислим една думичка с 3 срички. 3 срички.
3. Да. С 3 срички. Срички. Песен. 2 срички. Лимони. Чудесно. Стари, права и кажи. Хайде да видим колко срички има лимони. Лимони. Колко срички има? 3, разбира се. Кажи сега за лимонада. Кажи, кой искаш да кажеш? Кажи. Лимонада с колко срички? Искате ли да определим? Хайде да определим. Колко срички са? Кажи, Рай. 4. Айде сега не мислете един. Друга думичка с 4 срички. Кажи, Маги. Моля? Я да ги проверим. Маратонки, разбира се. Чудесно. Ти? Роза. Роза с 4 срички. Искаш нещо друго да кажеш? Възглавница. Я да видим. Възглавница. Я да проверим. И тя е с 4, нали така? И още една. Последна. Пеперуда. Вярно. Я да проверим. Чудесно. Сега обаче. Кажи. Камион. Камион не е с 4. Достатъчно вече, толкова много думички измислили с 4 срещи. Сега обаче, чуйте какво ще ви кажа. Красива девойка. Слушате ли? Да. Обикнала един омагьосан принц, който бил много разглезен и зла омагьосница го превърнал в грозен цвят. А девойката била най-милата, най-красивата на света. Обичала да танцува, да пее, да пише букви като вас и да чете книжки. Как така е тази девойка? Кажи, Мара. Това красиво момиче се казва Бел. В нейната градина чудесно. От коя приказка е Бел? Кажи, за да... Чао, приказката красавицата избяга. Така. В градината на Бел растели най-ароматните и най-красивите цветя. Кои са най-красивите цветя? Кажи, Дани. Най-красивите цветя са лалетата. А най-ароматните, Александра? Най-ароматните цветя са розите. Чудесно. Много неща знаете за красавиците цветя. Обаче, знаете ли какво искам сега да направя? Искам сега с името на девойката да направим едно изречение с 3